唐木渡と申します。糸操りの芸名は武田千住と。で、私のちょうど24歳か5歳ですかねの時に非常に不景気な時期が来まして、私の働いてる会社が事業縮小っていうことで大量 の人員削減ということで、リストラを私もされまして、仕事どう次の仕事どうしようかなっていうふうに考えてた時に、その糸操り人形のプロになれればいいなと。日本ウニマの当時会長だったら小名木タミ子さんっていう方に偶然お会いした時に、そういう話をしたら、ブルガリアにそのマリオネットを研究している第一人者のマレノフ教授という方がいるから、ブルガリアはおすすめだよと。Uataro je bil učenik, učila 5 godini pri един известен японски режисьор. Той се казва Сенусуке Такеда, аз го познавах лично. Той всъщност живее и работи в град Ида, откъдето е всъщност и Uataro. И за мен това беше една такава атестация, която ме накара да повярвам в тази кандидатура, защото Такеда е един много уважаван човек. Отделно той е дал на Uataro името Сенджу Такеда, т.е. той е дал своето собствено име, което е в стила на японската традиция. Ученика да приеме името на учителя си. Соле кара шигото ва ште маште, шигото ва шинагара やってみようかなということで、その千之助師匠のお弟子さんが、人形講座っていうのを開いてまして、どうやって操るのかですとか、人形の基本的な、千之助師匠の顔もちょくちょく見に行って、人形館の人形ですとかも、そこから千之助師匠に、私をプロにしてください、君じゃもう遅いですよっていうふうに言われて、でその時はしぶしぶ帰ったんですけども、それでも諦められず、人形講座に行きながら3ヶ月くらいですかね、頼みにずっと彼のもとに。Казвам се Мила Дикалова и сега завършвам при професор Майя Петрова сценография за куклен театър. Uataro е изключително талантлив и това го виждам както и на нашата сцена в началото, когато се запознахме. Тогава много не знаех как да говоря с него, но последствие се понаучих. И той за първ път и аз също управлявахме марионетки. Водих един курс по марионетки и му предложих да участва заедно с студентите по сценография и моите студенти, които бяха, да участват да направим един спектакъл по магиосника от Ос. Имах куклите готови, марионетките, и той е върху музика и с доста така сложни текстове. И Uataro всъщност му беше възложено да играе плашилото, което е една доста сложна роля. Той научи всичко това на български и имаше там един песни с доста голяма скороговорка. Нали? Никога всъщност не би предположил на този свят как съм дошъл. Само едно в този миг ме тревожи, че нямам главата акъл. Хажиме ва... Маттак бургария го га ханасе накте, кантан на айсац даке датта ноде,全くわからない言葉で、ところから始まって、その紙をうちに持って行って Google トランスレートで翻訳してっていうのを繰り返しながら、とにかく言葉ができないと不便
なので、това, което най-много ни използва е храната, нали? И куклите, и дизайна, и изкуството като цяло. И много обичаме да готвим заедно и да коментираме, нали, както си заработваме и куклите, така и си заработваме и храната, с всичко подбираме. Постоянно работим и Уатаро също е типично японска черта, е това, че той си казва, аз имам много работа, трябва да си свърша всичко. Действително, при всички сценографи, на това, че ние нямаме някакво конкретно работно време, нямаме събота и неделя, не е почивен ден за нас. За нас почивен ден е, когато ние си определим в крайна сметка, кога изобщо може да си позволим почивен ден. В азиатския начин на възприемане на света стои повече сърдечната функция, ритъма на сърцето, и всичко е подчинено на тези импулси. Хората там правят театър не защото искат да са автори, защото имат нужда от това. Сотсугио ще кара ва Такеда Нингьокан тию хакубуцкан га сенйо но гекижо として機能する博物館になっていきたいとは思ってますし、まあ、せっかくブルガリアの大学を卒業するっていうことなので、ブルガリアでも仕事をしたいと思ってますし、まあ、そこはまあご縁だと思います。